Честита титла, лесно ли стигна до нея? Благодаря първо. Искам да кажа, че съм много щастлива, защото беше силно състезание. Е, не бих казала, че е лесно, защото всяка среща е трудна. Всеки противник иска да те победи. С твой специфичен стил, така от дистанция, всичките успя да ги сложиш на място, така да се каже. Ами аз се опитвам даже малко да го променя, доколкото мога, да не съм чак толкова на дистанция, макар че не успявам. Това си е вътре в мене явно. И опитваме се с Петър Лесов да промениме някои неща. Мисля, че вървиме в правилната посока, но все още не съм постигнала това, което си мечтая и представям си да бъда. Тези момичета, които бяха тук, това ли е основната конкуренция в елита в твоята категория? Ами не всички. Различно е. Някои ги няма, други са тук. Примерно от полуфинала украинката е в моя поток на европейската квалификация. Тази рускиня не е в списъка с европейската квалификация, така че различно е. Смисъл, някои са от елита, някои са нови, но всички са добри. За олимпийската квота как стоят нещата? Имаме европейска квалификация, която сега е сменена за юни месец, но все още не знаем къде и точно кога. Ще продължи, която беше в Лондон по старата схема. На мен ми предстои среща с Полша. И след това четвъртфинал, която е вече срещата за квота. Световна квалификация няма да има. Казаха, че отменят и ще раздадат, доколкото разбрах, по една квота на всеки континент по ранглиста. Колко трудно е да се организирате подготовката, когато ти самата не знаеш какво се случва? Ами много е трудно, защото на моменти губа мотивация, защото не знам какво се случва. Правиме с треньора някакъв план и изведнъж разбираме, че състезанието е юни месец евентуално, ама той от 1 юни до 25 юни има разлика също. Така че е доста трудно, но общо взето не спираме да тренираме, да държим едно средно ниво и вече общо седиме и чакаме да кажат газ. Моля!